Специално за Калинчо от най-милите му хора. Има ли човек приятел и до колко не са истински, по един единствен начин може да се промени. Кой ще ти помогне на беда, кой за теб ще влезе в огъня? 100 приятели да имаш, ще измагат на мига. За компания на масата, когато плащаш сметката, всички те наричат Калинчо, и няма след това. Даже телефона си не стига, и под тъпата земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа. Има ли човек приятел и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за пари. Кой ще ти помогне на беда, кой за теб ще влезе в огъня? 100 приятели да имаш, ще измагат на мига. За компания на масата, когато плащаш сметката, всички те наричат Калинчо, и няма след това. Даже телефона си не мига, и под тъмната земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било